Можно? Да. Поменяйте кто развивается. Наверное, не дружно. Така, тройката са Кирил Андонов, Алек Боб и Константин Митов. Излизат първата среща между Кирил и Алекс, излиза Кирил Андонов. Предвид, че повечето са състезатели, нали, аз ще казвам коя форма ще се играе. Тико, Чунгун Тунчуби. Си чак. Първо шот. Сега запомняйте, нали, ще кажем после като мине. И излиза Алекс Боб. Чунгун Тунчуби. Си. Чак. Първо шот. Строят се първо да кажа да се види, накрая се говори нищо, за да чакат, да се реши. Ана Тулсунг. Така и сега тук къде загуби баланс, защото справи крака тръгнеш. Значи трябва да отпуснеш долу-горе. Разбра ли? Гърна са и там позициите си на места много късички ги правиш. На места както трябва, на места много къси. Тук дуо първо в макито
още дигай ръката, да е хубаво пунде. И другото, което е, се притесняваш още. Не трябва, нали, сега верно излизаш първи, а вътрешен турнир, тук всички си се познаваме. Нали, притеснението ти дава една скованост, такава, която ако я махнеш, нали, фазата на отпускане и на стягане ще си личи много по-добре. Давайте вие, казвайте. Ами, като цяло и двамата играха много добре. Киро точно там заради баланса, където ми се загуби. Алекс игра може би малко по-силно, в смисъл повече се вкараше в техниката. Но да, и двамата играха много добре. Добре, Вики. На последната позиция ще го намести, това се видя. Но Дунжмока съвсем малко ще дигни височината, защото ти е на пунде, обаче ти е под очите. Малко дигни. Така и Марио. Чува се, не дей да го правиш. Лъжеш за славничката, не трябва да почти през цялото време докосвате тъмито. Да. Това тропане, просто баланс ти е под всякаква критика за степента, нали, и за формата. Просто дори на Йоб Чайто го имаше това, нали, и Алекс Поп, и ти старайте се да оправите това нещо на един крак, когато сте, нали, ако трябва да вкарате малко повече таза и не да знам какъв е проблем. Трябва да пъчите корема много и трябва да прецените височината и колко да завъртите опорния крак. То принципа е петата да сочи посоката на удара. Обаче може да оставиш някакъв ъгъл, минимален, така че да можеш да запазиш баланс. Там трябва да Късите позиции си много дълъг, тук се видя вече много ти е къса позиция просто. Алекс Боб, ти играш много дърво, нали? Да, вкарваш сила, обаче ти играеш като мен. Нали? Трябва да си играе отпуснато. Тук се вижда. Равения пояс да отпускаш, за да мога да размениш ръцете и да ги ускориш. Да, това е повече да отпускаш. Сега пак по това ти казвам, че при теб това загубата на баланс се получава неотложна техника притеснение. Ще трябва да си по-хладнокръвен, по-спокоен, защото на тренировка, като играеме, нямаш, нали, не вчера, оня ден там, когато те гледам, нали, на форма, нямаше проблем с баланс. Добре, седнете. Просто трябва да сте уверени, спокойни. Така, излиза Константин Митов с Алекс Боб в момента. Така, Чунгунто Джуди. Си. Чак. Първо. Добре. Следващото се и Алекс Боб. Так, Чунгун. Си. Чек.
Първо, защото да, застанете сега преди да такова гласувате, сега е много интересно дали видяхте една грешка. Дай да видим сега какво ще отсъди. На Тулсунг. Така, внимавам се защо? И двамата играха много добре, Алекс е много сила в кабо, обаче при Йопчайс така си показа по-голям баланс. И по-плавно преминава притежението Косио, като там Асол към дънка и Каунта трябваше да направи малко по-високо Косио. И не се сещам сега. Добре, там сега Алекс, и ти малко по-дълги позиции прави, защото висок си, малко по-дълги позиции. Видите? На Дунджмок си кривиш китката. Така. На секунда. Значи Съгито много си отлюпи кръка от земята. Трябва да го пъзваш повече. При тебе е другото, значи Съгито по-плавно трябва да стане. И след това като прибираш, имаше разлика. Първо прибра краката, после прибра ръцете. Това. Тук преди Йопчагитата не си личи дали си в Нюнджан Сеги или си в Годжан Сеги. Трябва да акцентираш върху това, че е Нюнджан Сеги. Ти накрая малко трябва да си опреш на тези, защото ги кривиш. Трябва да ги изправиш в кирката. Това е. Марио, ти? Савнин, Алекс Боб прибира крак до крак, като тръгва с бавното, Косио до средата прибира, нали? Косио тук ръката не е така, нали? А е равна с рамото. Тук китката ти не беше права, тръгваше на там. Просто, нали, с другата техника, като я направи, беше равна. Китката дръжше и тази така. Йопчагитите нямаха изобщо и при двамата нямаше, нали, тази траектория от тук. Тук директно така. Бяха Йопчагитите от двамата специално. Много голямо изнася. Да, нали, нямаше Бързо минава техника. Това е само, което се сещам. Сега Алекс, само секунда. Там Алекс освобождаването от захвата и събираш ръцете. Значи тази си седи, ти не можеш да хванеш, не можеш да я дръпнеш, като тя ти я държат, тя съвсем леко. Ето, другата отива на теб и пускаш. Кажи ли ти? Essentiално да това грешка на това, не съм така ръцете, едната има така. Да, трябва да са в една посока, нали, тук да срещу пръчка. Нали, трябва да съвпадат. Така е. Кажи, Анчо. Нали, трябва да има някакво сгънато, когато е чирурги, обаче не е много, да не е съвсем изпъната ръката. Ръката трябва да е изпъната, а това, което не е изпънато, не трябва да се вижда през дълбоко. Трябва да изпъваш повече и ръката. И на Косо взе крак в някой гънсовика. Не беше изпънат. Не ги правите прекалено дълги, защото тогава нямате стабилна пета долу и не може да изпънете коляното хубаво. Я дай, Алекс, Начо Нуно Маки, ама както е във формата. Скицекам съдите го направи. Дай предното движение, повече с кой крак е първо следваш. Така ли имаш? Не съм си. Да. Да, дай си. После? Да. Добре, сега го направи добре. На мен ми се стори, че нататък го направи с една и съща ръка. И насам го направи. Не, така си е така. Сега е така. Но докато играеше формата, нали, може и аз правилно да не съм видял, но сега пък вие като съди, когато с гръб, гледате коя ръка дига за подготовка. То не се вижда, нали, така ли не виждаш така ли е, нали? Обаче си личи по подготовката, коя ръка дига. Добре, да. Тук за това нещо, което Косо събира до средата и До средата трябва до средата до средата трябва да, до средата на позиция. Добре, сядате.
Си. Чак! Здорово! Шот. Добре. Айде, Косио. Чумбум чумби. Си. Чек. Паро. Шот. И това да застанете. На Турсук. Казвайте сега. Кико, само така там йог чагите, като правиш, сега пък за да не загубиш баланс, ги правиш много леко. Само да поставяш тук. Трябва със сила да бъде и йог чагите. Да, и аз това ще ви кажа за поставянето на крака на йопчето. Косио... Имаше някаква грешка за времето. При Киро на подготовката преди това, едната му ръка имаше дупка в ръката. Да, затваряйте подготовката и затваряйте. Да. Пуснати умрук не значи отворен умрук. Вид палесението на който му беше малко по-дълго. Беше пристъпил малко по-напред. И по-отпуснете го прави. Стягаш малко. Раз. По-рано стягаш. Добре, Вики. На първото движение много си свиваш пръстите. Надължно тук, на там, да направи почти какампан махи. Хубаво си... Докъде въртите ти? Да. Като сила играеш по-добре от него, още малко сила ще вкараш, по-рязко. И това, по принцип, когато форма има удар с крак, ние наблягаме на това как ще го направиш. Тук нямаше и обчаги, просто го направи колкото да се отбележи, ама това е нещо, на което ние го гледаме във форма. В смисъл, че нямаше сила в удара, трябва да удариш. Да. И да запазиш баланс. Това е. Добре, тук косък ти не направи ли баланса и тук след обчарите първо? След първо? Или не беше хубаво не? Не беше хубаво да са ги. Направо си отиваше към гънца и все едно така направи. Нямаше Мюнджен се занимава и там Мюнджен се. И на тук нещо не ми хареса освобождаването от захвата прехода в гънца.
Как го направи? Е, там се носи. Така. Да. Виж как въобще не си дадеш ручина и сега. Виж как седиш мушкина една линия. И тук на тук ще паднеш. Гледай. Върни. Дай. И си влез. Хубаво да си направиш широчина, да имаш стабилна позиция. Да, добре. А там го направи добре, насам не беше. Добре, седнете. С най-високите степени от ученическите са Момчил Искра, Никола Терзийски, Никола Радчев. Първата среща е Момчил Рачев и Искра Павлова. Излиза Момчил. Айде тук. Казвате вие. Той ге или Хваранг? Коя форма предпочиташ? Той ге или Хваранг? Хваранг. Хваранг ключови. Си. Чек. Първо шот и повече Искра Павлова. Ами Искра. Значи там и тук, ако видите, че не ви стига местото, не рискувайте да залитнете и да играете на ръба, преместете се и си продължете нормално. Коя? Хваранг или той ге? Хваранг ключови. Си. Чек! Първо шот. Айде да стават един до друг. Да, стават чонка. На Турсунг. Добре, значи аз първо да кажа, момчиле, на гън съгитата ти задния крак остава леко свит. Нали знаеш, там е теория на силата, в момента на техниката, на финалната част на техниката за контрането, тук трябва да се опъне. Так, да, това е основно. Да, Иван. При Момчил тук стъпката, прехода, там като си трябва да имаш насам, трябва да е като аналса и само, че едния крак да е за по-напред, да се го прави изцяло. При Искра, преди йопчагито, след йопчагито, така си даде себе си да си сигурна, че си направила, така малко се започва. Виж, че си дигна повече и петите там, да, и двете йопчагите бяха с пръста нагоре. Добре, Вики.
на повърхност и такова. Натам правиш много голямо кръгче с ръцете за това. При тебе Да, подготовките винаги е по най-краткия път към целта. Ако има някъде кръгче, то не е кръгче, то е засилване. Нали, като в Самсон Турки, нали, като отпускаш надолу, ръцете са напред и то е почти не е надолу, то е назад и напред. Няма такива неща големи кръгове, които се описват. Да. Искра, тук много стигаш на теб. И бака пърмока, ето го, явно например, 45 градуса, това нещо. Тук в една равнина трябва да се ръцете, тази ръка не трябва да отива близо до кръка. По-напред правете подготовките, нали, тия 135 градуса флактите са за това, нали, за да изминат еднакъв път ръцете, иначе тук се събираш в себе си. Да, добре. И Марио. Първо, долу чагитата в тази форма са на 45 градуса настрани. Вие ги правите право напред. Искра, долу чаги е с възглавничката. За момчуна видях с коя ударна повърхност. Да, трябва да обръщате глезена. В основна техника не е шпиц, основна техника е с възглавничката. Само те не е точно 45 градуса. Това е повече напред. Това е все едно в едното рамо и в другото рамо, но не е напред. Нали? Не трябва да е напред, но не е на 45. Нали? Там трябва да се види разликата в ритъма. Нали? Fast motion и нормалното темпо. Да. Искра, много се вижда това преекспониране на ръцете, нали? Хоп. Правиш много излишни движения, както каза Салмин. Примерно от тук, какво беше? Беше нещо е такова. Смисъл... Не, то като замерва се изпълва ръка. Не. Специално не за тази техника. Имаше много подготовки, които примерно са някакви... По-разпиляни, по-голяма траектория изминават ръцете. Добре. Сядате. Следващата среща са Никола Терзийски и Никола Рачев. Никола Терзийски пръв да хон. Ники казваш Хварам. Добре, Хварам туй. Чуди. Си. Чек. Второ. Шупс. Добре. Сядаш Ники и другия Ники. Хварам ключови. Си. Чек.
на Турсунг. Сега, Никола, много къси позиции спрямо ръста ти. На места баланс леко загуби, нали? И сега тук обръщането за след Самсонка туркити през нараними на половината. Стъпката е на половината. Раз, в смисъл, така стъпка. И обръщаш. Да. И долу чакитата ти бяха директно с пръста нагоре. По-ниско, той му пун даде, ама трябва да обърнеш глезена, давайте. И тук точно това дето го говорихме, виж какво правиш, нали, моя се види, тази ръка ти е тук, тази напред, така си. Страни в една равнина трябва да се. Дай ми. Да, аз ще кажа за позициите. Взех ти ли, няма какво да кажеш да си. Да, особено там в началото, преди, сам след прехода бяха много еднакви. Сигурно сте брати сме учили двамата, да, сигурно сте брати сме учили двамата на водигата петите. Да, в преход в моя сани петите почти не дигат. Това излишно, нали, е в така заложено в правилника, се взима точка при дигане на петите. Те го дават над от 5 см нагоре, но никой не гледа с линии и съдията преценява око, почти не трябва да дигате петите, когато в маса изостават. Добре, видите. Много си спомагам, като играеш малко по-отпуснато, малко повече на някои места вълната, но това е вследствие на това, че си много скован. Това е другото, да, че ти залагаш на физическата сила, не на тази, която идва от отпускането и ускорението. Да. По принцип не е грешка, само че защото се познаваме или не знам, това дет ми се усмихна на състезание си, там като се местиш това дет си пипна носа да си го почешеш и какво направи, това не е местене. Когато? Там нататък да се премести. Това на състезание ще ти... Как нататък? Ма когато в началото? Насам, когато правиш второто чироги срещу мен, и може би, защото познаваш, ми се усмихна, ама на състезание няма тези, ако да се усмихнеш. Там... Що имаш на там? Да, като не ти стигна мястото и си пипна носа и си се намести. Ама да, намести се без да пипаш носа. Без да си оправиш до боци, да си пипаш, защото някои хора не са дадат да го правят на състезание. Скоро се случи на момче, пак син червен план и го направи това. Прави впечатление, нали, при много се види това, нали, едно много, защото когато са много равни силите между двамата състезатели, нали, съдията се чуди, това някои такива дребни неща бутат. Прави много впечатление как излизаш, как си застанал, как стоиш. Има ги, нали, някои състезатели като войник. Так, застава, раз, нали, е готов. Нали, идва друг, нали, поклони се нещо, дойде, почне нещо си прави. Нали, какво е правил преди да... Нали, казвам ли го на всички да знаете, това също прави впечатление как излизаш. Нали, как ти чумби, ти още малко там нещо се завъртява и си дърпаш нещо и с малко да, чумби, добре, хубаво. Разбирате ли? Нали, тая разлика. Как излизаш, много е важно за всички, които се състезават и това също прави впечатление. Нали, това, аз се сещам, нали, във връзка с конкретния случай, въпреки че това, което давам за пример е различно, нали, от това, което в момента. Добре, така, какво Марио? Да, поздравете се, не! Ще кажа за двамата по нещо. Много добра форма изигра, ево, това е много усилие. Обаче имам едно нещо, което направо ми избори за очите. Нинджа Сагито е рамо, бедро и това, нали, не е така. Буквално това го правил. Не знам как, нали, как го правиш, но това е правилното нинджа Сагито. Почна да го правиш по-дълго. Не беше така, предполагам, че защото растеш и се пропорциите. Да. Значи това всички трябва да знаят и, нали, състезатели, и родители, при децата и в тази възраст. За месеци някой път се обръщат нещата, защото той е интензивен, бърз растеж и променя
пуховката, пропорциите ти не могат да свикнеш с новите размери, това трябва малко време. Но хубавото е, че лъжи за всички, нали, не само за... Иначе перфектна е формата, според мен, нали? Нужен са и то малко по-късичко, за да дръпнеш по-назад. Ти при това положение напри следното нещо. Нали, от тук, хоп, а ти го намести краката. Нали, не говорим за останалата част. Мръднала с на крака. баланс. Да, го намести си краката тук, нещо направи с мотая. Иначе останалите работи вече Ама имаш ли място там? Не, имаше си място, просто явно се е зачудил. Добре, сядате. Сами може да им разкажеш как се започва 5 секунди след формата, как се започва 5 секунди след началото. Да. Това сега ще го обсъда с вашата съдийска комисия. Нали, на три нормални движения, то не беше и 5 секунди. Единият почва от друг. Обаче от начална позиция за първото движение въжи ли? То началната позиция е първото движение. Не е движение, това е начална позиция, първото движение ти е примерно так. Да, защото на европейското, това на другото момче, с което с Никола игра, си Джак, Никола играе, прави 3-4 движения, он седи и след малко тръгва. Савли, много е важно, вие ще го обсъдите с Българската федерация по тайкондо, обаче с европейската. Няма как да стане, знам. Да. Това е проблема, че българските съдии действат най-добре и от другите държави има големи проблеми с съдийството. Така, и следващата среща е Момчил Рачев и Никола Терзийски. Излиза Момчил Рачев. Така, само секунда. Той е ключови. Си. Чак! Дойш. Паро. Шут. Добре. Никола. Коя форма Никола? Моля? Ти избираш, ти кажи. Момчил игра, той ге. Избираш, той ге или това ранг? Казвай. Моля? Хваранг. Добре. Хваранг от Хаби. Си. Чак.
Първо. Шот. Научиме. Една тулсунг. Сега. Момчене, като издишаш, стягай корема и диафрагмата, трябва налягането се. Тук на Сан Маки най-пролича и прекалено замахваш с раменния пояс, като тръгваш да стъпиш, нали, и като удариш, тук ти се получава едно разклащане. Хубаво трябва да стягаш цялото тяло. Нали. Това, което сега видях при тебе. И лапс, както можеш малко. Това е малко. Никола набързо, фиктивно ми изиграх парента. Да. Да. Смисъл не дай слона сила, просто... Тук не дигай много пъти. Тук да, точно така. Беше съсед по-бързо. Долу чагитата са фаст. Трябва да се види разликата от нормалното ти темпо. Значи ако ти е дан, там трябва да ти е дан. Да, по-бързичко просто трябва да ги направиш едно след друго. Първото нормално, след първото просто по-бързо направи второто. Това е. Така, давайте. То вече общо взето вие коментирахте на всички грешките, ама нещо по-различно от това, което до тук е било. Много страни, защото много ги местиш назад. Някой е видял нещо, което... Дунджумука, назад. Я при Сонкъл Девимаки. Нинджа Сонкъл Девимаки. Нинджа Сонкъл Девимаки. Сонкъл Девимаки. Коректно. Добре, да. Иначе Искам да се обърна. Защо? Слагай малко по-назад, да. Малко назад и мисля, че идеята тук е термин тук трябва да е на слънчевия страна. Да, така трябва да бъде, да, той по принцип като играе формата слага малко по-високи казвам, нали? Да, малко по-назад е слага. Да. Не фатално, но е важно. Добре, седнете. Искра Павлова срещу Никола Рачев. Излиза Искра Павлова. Саулин, на тези степени трябва да се хванеш с сламка, за да може да ги оценяваш. Принципно така е, да. Особено когато са от един клуб е трудно, защото е сходна игра. Това се давам за пример. Там финала на държавното, къде Емо и Никола бяха на финала напред. Клубен финал на държавно първенство играха трета форма. Съдите се чуят еднаква песен, но един същи човек играе тогава. Трудно е. Да, трудно. Така... Съдята трябва да се моли някой да сбърка нещо, което прави нула. Айде, Искра, избирай форма. Ти, като те гледам, ти имаш право да избереш и чунгму. Което не означава избери чунгму. Казвам ти да знаеш, че имаш право, защото с черна лента. Добре? Другите иска ли някой чунгму да играе от вас? Айде да, защото ви му жребия. Чунгмуто чумби. Си. Чак.
Така, кой казахме Никола Рачев? Айде. Ема браво, защото избра пак форма, която по-трудна. А какво трябваше след това? Иди го направи за 2 секунди, го направи как трябва да не ти остане в главата грешно. Айде. Ага, назад. Да. Добре. И като там при скока малко си иди с тялото, нали, лечи си. Дори да не пристъпиш загубата на баланс и лечи. То е едно леко улюляване, леко едно такова. Там трябва много стабилно да стъпите. Никола, коя ще играе? Фаран Кур, добре, Фаран Курчумби. Си Джак. Бъдни си спокойно. Първо, защото добре, като изключиме, нали, по-славаното това, някакви грешки на Никола. Той Да, това за ново ли е? това видях. Ново ли е това сега? Кое? Това И с преден крак за това, нали? Той май отиде с правилния крак, после като се връща, ще ги върка тогава май краката. С преден крак за това, нали? Забравяш ли? Аз го видях. Да. Нула е. Айде сега излизат Искри, Никола, Чумби и двама ти играят четвърен. Айде. Аз това, нали, това се смея, че формата е единствената дисциплина, в която човек може да се бие сам. Другия не те бие, не те наравнява, ти се биеш сам. Като сбъркаш. Играете заедно сега и не отчитате там покрай колони това. Айде, Фаран Курчумби. Ти, Джак. Паро. Вие сте на тук. и обяснявате на това. Мисля, това не е само грешки, казвате, нали, защо превезли към Искър. Да, при Искър точно превесва за това, че има по-точни позиции. При Никола са малко по-къси позиции, още в началото не отпуска при вълната. При Искър като цяло по-точни са движения. Като техника. Да, по-точно. Добре. Вика нещо друго различно? Тук като плъзнеш, в каква позиция си? После. Не, там още в началото. Преди това имаш... Тук ми се стори, че мръдна и кръка. Каква позиция си? На това. Какво
го правиш това и насам. Ма каква е грешката на Гордан Съди? Това му кажи. Ми беше в никаква позиция. Просто. Правиш ги едни късички. Да, в смисъл трябва да си личи, това е Годжа Сеги онлайн, Годжа Сеги такива. И на... като си хванеш ръката, после има подготовка. Тя я направи, ти не. Тук, нали, хващаш си ръката, подготовка, това го изпусна. Да. Дръпнеш, трябва да качиш. Да. Добре. Марио, значи има ли, ако има? Само две неща за Искра да кажа. Искра Искра. на чумби не го правя така, един му слагаш и това е чумби. Да, 7 см, 400 градуса. Другото, което Ето е, един от друг, 7 от тялото. черен клан няма да вземеш без да можеш да скачаш. Трябва да си упражняваш скачането 100%, защото е пократително. И тук на предишната форма, която сбърка, нямаше скок. Имаше... не знам какво имаше. Не беше скок. Другото, което е Никола, тук, това е траекторията на ръката, не е така късо. Вече отделно за позициите и за сковаността ти, това е липса на тренировки най-вероятно. Нали, вижда се разликата между тебе и Искра. Так, За скоковете, да, важно е, трябва да тренираме да се поразкачваме, но ние плаши, че няма да вземе черен колан. И други хора, да, клики. Да, така, да. Други хора не могат да скачат, но са черни. скочи си, скочи си, аз бях там. Да, бе, да, добре. Добре, сядате. Така. Не искате да скачаме? Сега не се успокоява, я обръщам само един казвам. Така. Щупи си. Момчил Рачев и Никола Рачев. Трябва да видим сега кой е по-добрия според тримата съдии. Така. Айде, Момчил, избираш форма. Хвалям ключови. Си. Джак. Първо шот. Добре. Айде, Никола. Опитай се, опитай по-дълги позиции да направиш. Коя? Хвалям ключови. Си. Чак. Първо шут. Добре, айде Момчил Никола. Сега е трудно, защото са брати. Една турсук. Добре, казвате защо. При Момчил това
пак при Гълънса и задния крак на свит. При Никола ръката на сръста не е до гората. Да кажете сега защо давате на момчил. Това кажете, защото тези неща вече казахме и другите форми, нали, сега къде е ръката, къде е кръка. Да, ами цялостната картина, като се гледа общата, при Момчил има повече синхронност, че ли? Повече пуснато. Давай. По-отпуснате, вкарвате ряз, обаче той вкарва повече. Това наклони везните в негова полза. Малко залиташ по едно време, обаче това се случи 2 пъти във формата. През цялото време ръката ти не беше както трябва на кръста. Сега се сети. Хубаво, тук като правиш за йог чай, изкарваш го някакси, вкарваш петата тук чак до крака. Разбираш ли? Тя се прибира петата, но не трябва да има движение навътре към тебе. Да. Марио? Тук е долчай. Пръстите са 90 градуса настрани. Не са 25, дори не е сасно долчай. Долчай, може би трябва да вкарват повече опорния крак, не знам какво правите, но тук е долчай. Много къс позиции. Много. Просто това е много очевидно. И обчаито ти е пократително. В смисъл нещо е такова. Не е по-високо дори от кръстите, нали да го е по-високо. Вкарвай сила и за контра. Нали? Другата ръка вече е хубаво да се упражняваш, да минава над очевидно. Това от подготовката идва това при обчаито, защото и обчаито трябва да тръгне с високо коляно и прибрана пета нагоре. Нагоре, за да можеш да обърнеш, а ти го изкарваш и правиш хоп към тебе и то после отива ниско. Да. Добре. Диктовката там толкова ви казах. Като спана ръката я направи този път. Добре, сядате. И Никола Терзийски и Искра Павлова излиза. Хваран Тульчумби. Си. Чак. Паро, шот, излиза Искра. Там като обръчкаш още малко Искра, защото високото не съм към Никит. Трябваше навсякъде, но и там не е третото обръчкаш. Така, Искра избирай форма. Хварам ключови. Си. Чак. Първо! Добре, заставате, вие сте. Една турсук. Ще го обяснявам.
Пак ще кажа, че двамата играят много добре. Въпреки, че Никола тук имаше загуба на баланс, Искра при позициите на там, когато са, си поклаща тялото, така че това пак е загуба на баланс. Тази загуба на баланс, която направи Никола, минус какво е? Минус 2 точки. Моля? Минус 2 точки е за мен. Абе, то не е за тебе по правилник. Да. Колко е, Вики? Когато загубиш баланс, стъпиш и продължиш. Минус 2, едното е за стъпката, другото е за баланс, за това, че залитне. Така, добре, нали, тая разлика да правим, защото нали, нулира се форма, когато загубиш баланс, така че да паднеш, тотална загуба на баланс, тогава се нулира форма, когато тотално загубиш баланс. Паднеш или пипнеш с ръка пола, нали, и продължиш. Я пак кажи за минус 2 точки, защо са минус 2? Минус 1 точка е, че залитна, минус 1 точка е, че стъпи. Така, добре. Са минус 2. Добре, да. Диманка, да. Аз имам още едно нещо да кажа. При Никола, тук той спира почти на милиметри, като Искра я хваща. Това не трябва да е... Как на милиметри? Тук като беше и се видя смисъл, прави го бързо удара и я спира Кой го спира? Никола, Искра да, не се чу това, при Искра се чу, обаче тя дозатвори. Ага, не хващаш. Пръстите са над чумока. Пръстите трябва да ударят на начин Никола. Тренирай го пръстите над чумока. Да, ако е така как Димана е видяла, аз не съм това да видяла тук. Началото тръгна с много бързо темпо, после си го прави, това е минус от темпото. Йовчагито много изпъна таза и отиде нататъка, а не напред. Миналата форма ти, тази форма ти, като направите някаква грешка, правите физиономия, старайте се да не го правите това, защото твоята грешка сега, да, видя се. Миналата форма може и да се зачуя дали е грешка или не, като си направи физиономията, грешка е. Да, сега си издава, сами си издава. Понякога, когато като съди се чудим сега това, видях ли го, какво видях, грешка ли е, и вие като направите физиономия, да, грешка. Или като поправите, нали, играеш формата и тръгнеш. Да. Нали, това съдията може да не види, да не се сети, нали, че е пармот, ти си направил сункер, обаче като направиш так и свиеш или хоп, хап, и това се вижда. Так, или аха, разбрахте? Добре, Марио, ти? Само аз няма какво да допълня. Нямаш. Добре. Така. Браво ли сме оста, че пробвате нещо ново, за чудно става въпрос. Не, то не е ново. Понякога, като не сте Тя сигурни... трябва да играе на състезание, чудо. Защото е черна Като лента. не си сигурна, тук нямаше смисъл да пробваш. Трудно е, в смисъл на такива високи степени е трудно. Не, тя си го тя после си го показа как продължава, но на момента. Значи това е, които се състезавате, просто това е непрекъсната работа, непрекъсната. За да си сигурен, че няма да загубиш баланс да стъпиш, че няма да объркаш следващото движение, да заходиш грешно. Нали, никога не трябва да си спокоен, че можеш, знаеш всичко, че си велик, нали, да намалиш времето отделено за тренировки, времето за, нали, да практикуваш. Кажи ме. Само сега се Никола. Това пръстче се видя. Вижда се. Не знам дали ще се види от съдията, които ще се състезаят, но аз го видях. В смисъл, аз не съм професионалист. Тя и малко вече така. И генерала даже в енциклопедията е така. На Хамилтон е така е. Ама ние не сме генерали, така че Никола прибирай тъщи. Спини малки. Така. На такива степени трябва да се смукаш нещо от пръстите, за да дадеш на някакви форми. Просто гледаш някакви такива работи. А ти много преекспонираш. Просто си готов. Школата на ти не си била, не знам. То след това шампион в Лига. Може ли да им дам съвет?
Ма нали за това сме тук. Относно новите форми, последствие като станете черни кони относно старите форми, играйте ги, защото формата, която си знаеш, ги играеш в превачката, е нова форма, почва да се чудиш, като си черен план и по-старите форми също почва да се чудиш. Се случва, на мен ми се случи, аз съм втори ден. Втори ден ти дава там гум, примерно, и пада. Да. Това искам. Има хора, които черни клани играят добре и като дадат тангун и не го помнят. Не е случайно един от вас да играе вашите форми. В този случай, ако искаш чумо, трябва повече да играеш, за да я направиш като другите форми, които играеш. И вече за бъдеще преговаряйте с по-старите форми, да летите с ден, правите вашата форма, правите я добре и да ви там чончи природно, нали? Добре. Всичко ли си казах? Да. Въпрос има ли някой? За техники, за нещо? Не. Кажи, Емчо. Бележка ли министра, понеже преди Палко, тя предния трак, който преди самата позиция беше преден, нали, после пак е преден, обаче по-късно го прибра и по земята беше. Покажи му, защото не мога да разбера. Покажи. Така, тя направи така и после прибра кръка. Ми не трябва, не. Грешка. Грешка. Да. Това видяхте ли го? Да. Да. Да, значи трябва да попаднеш ли в позицията, нали, погледаш, так и да мърдаш. Да, се задължна сетих, като момчу играех в ранг. На това дишането му е без топ. Да направи дишането без топ. Къде е на кое? На хваранг. На хваранг, кое е стоп? Да. Ага. Олиовото че. Да, другите си с топ. Да. Ама затова е много важно да си намерите, всеки си намери правилното издишане, когато имаш стоп езика, чупване в цеп, за да се чуе този стоп. Устата е затворена с диафрагма, трябва да качиш налягането нагоре, но трябва да се чуе стоп, защото има хора и Иво, например, дето Христов. Нали, него дишаме до едно, то как да направиш после без стоп, като всичко ти е без стоп. Нали, трябва отчетливо си намерите вашия правилния звук на цъли, на съли, но разликата между стоп и без стоп да има. А когато, слушайте всички, когато нямате стоп дишането, това не означава да правите техниката слабо. Нали, пример ви давам тук виромати, защото се казва пред мен този блок. Нямаш стоп, обаче вие го правите така. Слабо, защото няма стоп. По дишането си правите блок. Ама то няма стоп, обаче пак е със стягане на диафрагмата и на коремните мускули и силата в ръцете си е също. Ето го. Тръгваш. Ето го, няма стоп. Но има сила. Разбирате ли? И има стягане. Нали? Не. Но пак е със същата сила. Не трябва да сваляте силата, когато няма стоп. Също има на голчумъки, като имаш тук. И следващото е без стоп. Но правите го първото силно, как трябва. Там и на второто го направите, сложи. Това много състезатели, които слагат ръката едва. И каквато ти е силата в първата ръка, също ти е втората. Трябва да натиснеш. Да. Това не е без стоп първото. Кое? Първото е със стоп. Първото е стоп. Как бе? Да. Да. И Вие ми казали, че е без. как съм казал? Не, първото е с стоп, второто е Това не без. съм бил аз. Не, Не. Вие някой помежду си някой ми го казва. Ей, слушаш внимателно. Сега момента. Кой? Първото е с стоп, второто е Не, без. първо без стоп и Емчо! Повярва ли сте с нещо, което не съм казал? Това устата не ми го изричала. това не го плана да кажеш. Не, как ще го прави така, ще изгния, бе? Общо тренирате как трябва. Така ли го казвам? Не, винаги сме го правили стоп, второто е без. Искаш? Какво искаш? Как? Като те? Както казвам. Не. Я го направете, как го правите, я? Дай заедно. Хайде. Слушай, чакай се. Не ги карай глупости направо.
Слушай, Никола, слушате внимателно. Първото ти е с стоп, второто ти е без стоп, свързващото. Свързващото гълчомаки е без стоп и след това имаш пак стоп на черовито. Трябва да стане. Ще го тренираме, ето. Така, айде сега всички така, така че да виждате, правим тържествена демонстрация за закриване на серия вътрешен турнир, който продължи цял ден днес. Тук да ги махнем само на стола. Да, туретата, тавитата, да. Айде. Техника от форма и техника в основната. Значи, когато, примерно, да, нулю макси това, че е slow motion във формата, това не означава, че в основна техника трябва да си го правиш так, нали, като това. Също е гълчумаки, нали, или миромаки, ако ти е без стоп, в основна техника си го правиш с стоп. Нищо. Така. И после ще направим на държавно. Добре. Готови ли сте? След тежка спорта днес. Ай, вперед. Тонге. Не, иди. И тя. О, спокойно. Тонге. Браво. Айде сега. Слеза настрани и вие. Ще направим и на държаването. Така, трето място Кирил Андонов. Първо място Алекс Боб. Трето на първо място Константин Митов. Да. Добре, браво! Трето място Никола Рачев. Трето място Момчило Рачев. Второ място Искра Павлова. Първо място Никола Терзийски. Никола, гледай. Не се обрежим, че си Так всички се надачат. Ага. Так зависи от